Пичове, Мишко, нали не състезаваме на играта Race Room. Как беше, бе? Миро. Как беше името на играта? Чакай. Race Room Racing Experience. Да. И както виждате, Мирко е с нас. Се състезаваме да видим кой е най-добрия. И задължително един палец нагоре, subscribe бутона с камбанката задължително. Коментирайте. Аре, нека да минем към видеото. Чакай. Айде! Тук ни е, Сега си избираме кола GTR 1. Аре бе, какво да си купим да бе? Бах, що играта ми не работи! Какво? Играта ми не работи, бе. Как бе, сега няма да играем тебе? Мога да рестартирам играта за една секунда. Next. Аз се влизам. Чакай малко, бе, чакай малко. Сега доста ми се зарежда играта, бе, И двете играем от Logitech G29 плюс шифтър имаме, моето е там. Ще ви го снимам в края на видеото и Мирко, покажи се. Даже си нямам шифтер, бе, аз направо не искам да го ползвам. Окей, покажи си и това. Да. Ето хора и на Мирко. Зарежда се, хора. Що камерата ме толкова много малко, бе? Ей го и Миро, това е. Ръкомахай, бе. Да, ей го и това е. И нека продължим. Аз се влизам и състезаваме да видим кой е най-добрият. Естествено сега. Да. Добре, бе. Чак, това не е добре. От моя клас и първи клас имаше една дума. Миро, помниш ли? Каква беше думата, Паго? Аз направо вече забравих. Това... Мирко се сърдише и ние му викахме Мирко сърдит попитва и така. И аз направо казах, фък, бичове! И аз направо те показах средни пръсти. Ай ми работи, бе! Включено ли? Не е включено. Ама аз се включих. Бра! Нали ти първа... нещо си не разбирам от тази игра, бе. Да, то направо... Хора, до сега най-малко половин часа занимавахме с добавянето, защото е много купо. Много графиката ми е добър. Най-накрая мога да си карам, аз. Чакай, бе. Аз мога да стартирам колата, бе. Чакай! Мале, аз трябва да завина много силно кормилото, бе. Ча малко, бе. Чай, къде ми са контролите, бе? Къде ми са контролите вече, бе? Който Мирко няма изобщо да види даже стопа на колата. Here, left. Accelerate. Gusta. What the hell?
Ти? Друга домашна имаш ли? Ами те са... Само математика ли ме помощ? Да, там за математика има. Клъче. Не забравяй, че Клъче. Shut up. може Shut down. един или два дена, може и още днес вечерта, ще Launch control. кача шорт. Хубаво! Хубаво! Да. Ще отворим Discord сървър за феновете. Маля си дрифта навсякъде вече, бе. И плюс Discord сървър за модератори, защото вие няма да спускате. Мале! И комюто направо се завил навсякъде! Ой, така си. Ама, това не е още естествено. Защото Кой ми прави комюто, бе? още не може да намерим миро, нали? Това е... Ой! Къде си, бе? Мале, аз направо се блъснах някъде. Чакай, бе, може ли да отидем? Ама той няма да е да... Ото! Аз направо се вличам навсякъде. Ай, ти къде си да влезем там? Ой, чакай, бе. Блъснах се. Или направо по-надясно, бе, бе. Тура, ние сме печил. Уху! Ей, какво става? Какво става, Джарми? Какво се случва там? Май, аз съм си дрифтал много, бе. Абе, ти бе? Какво ме пускат сега? Аз направо не мога да карам заради force feedback, е така, бе. Май, където и нещото, бе. Не е мъж. Така. Аре. Не може да... Автоматично да имам Не може да куди на брат. ABS, Novice. И, ако ви е харесало видеото, Просто задължително е да Ставим черно. абонирайте с камбанката. Medium. Ще го скарам, да. Сървъра, който играем с Ти. него. Може да влезете там. И да пишете в коментарите, че искате... Нали? Force feedback най-накрая. Force feedback? Без. Така. Force feedback страница. Е така на 0 вече. Ще влезем с Мирко. Така, сега е той по-добре. Какво направите? Аз не мога да намеря. И не може да... Лафто си дрифтал навсякъде, бе. Аре, какво става, бе? Чай. Уф. Не, кои тук играта. Аре, че не се виждаш. Наляво. Да не, които не си от играта. Най-накрая. Мишко е... Чай малко! Мишо, ти пък излезе от играта ми, бе! Аз бях вътре! Аре, бе, брат. Не сега. Ти пък излезе от играта, където аз бях! Кой сервер беше? Това... Car Practice май. Шайш! Press all cars. Това ли е или не? Ай, просто кажи името на сервера. Шайш! Какво? Кажи името на сервера, бе, да почакат, бе. Виж сега, виж го. Май, аз се блъснах с някой. Абе, ако се блъскаш, дай ми името на сервера, бе. Аз нищо не мога да чувам.
продължи името на сървъра. Чакай малко. да говоря с тебе. Чакай. Wait. Как се казва, аре? Хора, Играта ми не може да се зарежда, бе! И хора, в момента съм в играта, и не виждам OBS студиото. И може да е черно някъде и да е малък екран с играта. Но, това не се оправя, нали? Това, аз ще мъкнах да го правя на фул скрин и за това. Но, ще... Мишо! Да, Я отида на търсачката да, на multiplayer да. и копирай това в Discord, който аз ще пиша. Да. Ние така Ето се и разбираме, напиши. хора. Чакайте. Ние така се разбираме по принцип, нали? Да, понякога ще разбирам, не бе. Ай, чакай, това е дискот, чакай. Не да убие. О, аз ще взема GTR-ката, бе. Аз ще взема GTR, бе. Аз съм излезел от Дискорда, бе. Дискорд. Трябва нещо, аз трябва да купя неща. Повише ми е на това. Аз трябва да си купя. Аз направо трябва наистина да си купя. Аз трябва наистина да купя като някакъв ливери, бе. Хора, на мен Да. не ми е добре английския изобщо. Ама на той е много добър, че да има канал на български долу в описанието, може да го видите. Не знам, може път и да го слагам тук горе някъде в края на видеото. Аз направо говоря на английски там на мой канал, бе. Да. Не знаете английски, карайте. Някои от тях могат, например, да това. Някои от тях могат, например, да разбират английски, те могат да имат. За края на видеото ви снимам сета. Не сета, пъде само вулана и... в момента ето го и чифтара малко е чупен горе. Ей, педалите А накрая. Давай. No, crashing rating, running. Къде сега стартвам? Туков, да, видяхте, Туков. Туков такъв е го. На ниската. Драйв. Къде си, бе? Миро, идвам от това лица такова. Това. Аз съм един зелен. Една. Май, аз си... Чакай, айде, аз те виждам вече. Един зелен тъп дет се бие навсякъде, нали? Аз съм за тебе. Това ли си те? В момента какво правя? Аз съм за тебе. Какво правя в момента? Аз съм за тебе, бе, Мишо. И какво правя в момента? Ой, караме бързо, бе. Ако си това... Ако си Мирко, изведнъж дай пълен газ. Давай. Отзаде? Ти отзаде ли тръгна, бе? Да, бе. С Оу! един Форд Тайлер. Трой. Тогава нека да започнем. Кой е. Чакай. Ако има блъскаш, бе. Кажи на хората колата ти, бе. Ето хора и на този колата. Мани! Аре, това е камера. Дай газ. Чакай, идвай отзаде, камерата не се вижда, бе. Идвай отзаде, да си видят колата. Или аре, карай.
Чакай, бе. Ей! Не знак да карам. Госпожа Викампора, ето е глупак е. Мило. Опа! И нека... Аре, бе, идвай да се... Тук е старта. Аре, идвай. Спирай. Не знам къде ми е камерата, бе! Къде ти е камерата, бе, дума? Не знам къде ми е камерата, бе! Къде е маняко е? Аре, бе! Бастун! Къде си, бе? Зеления бамбук не го ли виждаш? Да виждам го. Ето е муше. Шегувам се. Ето е... Ето е зеления глупак съм аз. Ча малко, ма къде съм аз, бе? Къде ми е камерата? Айде да ти видим камерата да е. Ча малко. Ето хора. Това видео със сигурност ще вземе 0 лайка, бе. Само си стоим на място и не си правим нищо. Колко да разяме, да махаме този час и само да снимаме това. Кой ми беше номер 3 беше? Аз даже не знам къде ми другата ми камера, бе. Абе, вил, кой беше? Аре, намери тази камера. Селник, какво беше? Не, аз ще правя на... Аре, бе. Аре, бе, може да правят Драйв. за нея, бе. Аз сега мога да се сменя камерата, бе. Аре, вижте само това. Ча малко, сега идвам, бе. Сега идвам. Я го вижте това. Снимам ли? Шиш! Това е най-доброто нещо, като на G20. Мишо, айде да се състезаваме, бе. Окей, бе, бамбукаре, къде си? Аз съм тук на... Тук съм, за тебе. Окей, спирай. Тук. Ай! Аре, къде си? Бамбук. Аз съм тук, бе. Къде аз не те виждам да съм тук. Тук съм, бе. Его. 3, 2, 1. Май, аз да дрифтвам. Защо е? Дрифнах. Върнах се. Не тука, не тука. Ай, дай да пробвам. Май, аз не мога да карам и той нещо. Не мога да карам и той нещо. Аз давам много газ и те направо. Аз карам. Разлета, тук е всичко. Пикачки караме с разлета. Обаче. Завой, дай. Не. Уу! Как в момента? Карам бързо. То. Ана, ние сме май на... Патка боли? Ние сме един до друг. Патката се това. Ето го това глупаката. Ай, бе. Не, аз съм кърпен. Пак съм минал. Крам. После са. Хубаво. И пчелих. 230 км в час, 240. Тук на отбивката си би да видим. Уу! Той има буста, ти ли бе? Ти ли има буста, бе? Не да пуснах, бе.
Мале! Излезе тук на финиша. И дали си зад мене, бе? А, не бе. Мале, такова не мога да контролирам колата. Карам с пълен газ. Блъснах се. И хора, ще ви дам една гореща новина, но нека да го дам на някакъв шок. Къде ще бе? Аз съм те бил тогава. Минал от камерата. Ето е бамбук, нали? Нали? Ага. Ето е бамбук. И БМВ, бе, да ти кажа. Аре, още веднъж. Още веднъж. Ууу! Идвай, не сега. Настава и получило. Ти само идвай да. Мога да контролирам тази кола толкова добре, бе. Ти не си професионален шофьор като мен да разпуха това. Така. Аре. Спирали. 3, Прях. 2, 1. Ууу! Много лъжо! Бачиш колец! Направо ще... Да били сега комилото. Аз го минавам всичко. Отваря ми е. Има по-много. Няма! Аз го оцелих. То са босна. Аз съм бусна. Ама не е така. Отка боли! Отка там минавам. Сега съм бусна. Се карам. Карам. Много ясно. Спирам. Завивам. Не мога. Ти да горе, видяхте ли ония синия бабук? Не, ето. Ти не биде се, бе! Държа кормилото за стабилизация. Без ръце. Май, то сгубва. Аз свърших. Свърши ли, бе? Направи. Той не мога да контролирам, бе. Ето хора, виждате, знаеш, как кара. Без ръце. От мен ръце, бе. Ти изобщо взимаш ли в обие? О, аз напуснах вече. Ти какво? Взимаш обие? Без ръце, наистина. Абе, чакай, бе, брате, ама аз съм края, бе. Аре, още не направя. Изгадвам. Без ръце, бое. Пагани, Уу! ето, как бихме. Хората видят, бе, те са свидетели. Как те верни. Аз съм най-голям. Аз съм най-голям. Как да си добър, бе? Аз съм най-добрия. Къде се, аре? Егото е бамбук. Това е ли си? Види се? Ето е бамбук. Не си. Или беше? Да, бе. Чакай.
Хора, правим последен. Който печели, вече печели. Нали, два пъти съм печелил аз. Идвай бе. Как два пъти печелих, бе? Нали то аз един път печелих, бе? И който печели това, си е най-добрият. Другия ще ви каже, ти си най-добрият, ти си така, ти си онова. Той! Ама той не... Ма не мога да контролирам това нещо. Ето мога да влеза с... Ама се мога да дам малко газ, не мога да тръгна. Спираме тук, опа! Ро-то-то-то-то-то-то! Къде си бамбук? Спирай до мен. Знам такова вяло. Аре, бамбук! Хей! Чакай, ще да бъде. 1, 2, 3. Ето хора, отмини малко да видим какво е тяхно. Ро-то-то-то-то-то-то! Минаваме май. Не, опускайте! Намалявам, тръгвам. Намалявам. Тук е съпусно най-вероятно. Нямам събосна аз. Няма се пусна след. Бамбука минава. Какво за тебе? Аз правих печелието и нещо. Мама ти! Аре, къв? Миро, това не са друга. Спирай поне. Спирай. Мен ма бухнаха 50 хора, бе. 50 човека. Да, О, ти няма да победиш, бе. Аз направо съм почти до финиша, бе. Май, аз блъснах някой. Ай, без ръце, без ръце. Айде. То. Ама аз съм винера, бе. Аз свърших. Не бе, ти не свърши, бе. Свърших. От камерата се вижда. Това нещо, бе. Да, го слагам така да се стои. Не съм аз вече, бе. Идва отново на старта да снимаме. Снимаме за снимката. Жай, има там на паркинга, бе. На паркинга. Да, аз бях на паркинга, бе. Трябва да снимаме една снимка за това. Снимка за забравих как се казвате. Или минала? Минахта. Ще се снимаме, ама като мен... А назад? Аз дам назад, бе. И така ли се, бе? Но, не мога да излизам. Да, лап. Боже! Излезе. То къде минава, бе? Идвай до мен. Айде. Чано да назад. Така. Какво правя аз, бе? Аз какво правя? Ако. Не кажеш да минавам пълно. Пълно надясно да давам. Ей така като мен. Та, Ей така. назаде. Спирай и да снимам. Да давам назаде, бе, да давам назаде, бе, да. Стой така. Не, бе. Дай малко назад да ме половинта. Преди като бехме. Не, бе, отзада ми да че едно влизам. Окей, стой тъй поне. Второ снимаме.
Чакайте, ще снима от телефон, нямам друг вариант. И, хора, ако нямам такова снимка, значи, че съм ползвал камера, нали? И това не беше видеото. Ако искате, може да се присъедините. Може да се присъедините към сървъра ни, който ще пусна шорт, като е готов. Сега и ако сте хареса този видео, задължително един палец нагоре, subscribe бутона, абонирайте се в камбанката и